5%, в Токио през 21 е 3% и в Париж сега разликата между А и Б норматива е 0,5%. Правейки... То е тук Калян Левтеров на нашия екран. Но правейки този Б норматив почти незначим, като е такава близост до А норматива. Калян Левтеров в трети коридор, втория български представител тази сутрин. Тук са още Лао, Хонг Конг, Албауп, Палестина, Хокин, Брускети, Парагвай, Хасинто, Филипините, Попов, Казахстан, Салем, Судан, Атаев, Туркменистан, Киприяно, Зимбабве и Монтеро от Коста Рика. Калян Левтеров, националният ни рекордьор в трети коридор. С заявено време от 55 секунди и 89 стотни, но преди 4 години на състезание в Бургас той направи националния рекорд от 54 секунди 96 стотни. Тук ще припомня отново, че А норматива е 53.74, а Б норматива 54.01. Калян със стартова реакция 0.57 обръща втори, 26.92 на първите 50 метра, само на 19 стотни е от Саалем от Судан, който обърна първи след първата дължина. С леко по-резервирано тръгване, отколкото личното си време. Когато той плува в Бургас преди 4 години, тръгва с 26.41. Показват ни страхотен кадър от отдолу на басейна. Левтеров втори, Салем от Судан завършва с идентично време като Калян, 55.44. За момента това е най-доброто време сред всички изплували от предходните серии. 55.44, неговия национален рекорд 54.96, на около половин секунда е от националния си рекорд. Стабилно представяне на Калян, двамата с Салем с идентично време, като според мен Левтеров имаше по-добри последни 15 метра и направи едно застигане на лидера, като най-бързият на втората дължина във водата е бил точно Левтеров с 28.52 на вторите 50 метра и хубаво пипаване, добро преценено плуване при загребванията. Както ти спомена, Калян и Габриева са пловци, които се чувстват по-комфортно, разгръщайки своята скорост и точно заради това 200 метра гръб са тяхната основна дисциплина и дисциплините, в които те ще гонят норматив за Олимпиада.